През миналия месец бюрата по труда са регистрирани 9645 безработни. Спрямо предходния месец равнището на безработицата намалява с 0,2%, а регистрираните хора без работа са 309 души. Записаните в дирекция Бюро по труда Стара Загора през месец август също намаляват. Общият им брой достигна 3015. Статистиката показва, че повече са безработните жени. Най-много от тях са специалистите. Намаляват безработните в младежка възраст. Сред тях преобладават тези на възраст 25-29 години или 71 на 100 от всички младежи регистрирани през август. В зависимост от предмета на економическата дейност най-много продължават да са новорегистрираните безработни от сектор услуги, 186 следвани от индустрия 139 и търговия 77.